Обичате ли слънчогледови семки? А как са на испански език? Мисля, че се вижда при мен pipas. Las pipas са слънчогледовите семки или, разбира се, можем да ги наречем las semillas de girasol. Знаете ли, че така колкото са популярни чопленето на семки, което на испански се нарича просто comer pipas, всъщност в доста други страни не е нещо обичайно. Споделете тези от вас, които живеете в страна различна от Испания и България, където със сигурност чопленето на слънчогледови семки е нещо нормално и е любимо наше занимание. Има ли страни, в които да не е популярно? Аз лично знам за Англия, за Щатите, където не е изобщо привично, или за Германия, където, например, ги слагат в хлябовете, но винаги обелени. И за тях тази работа, този труд, който извършваме да ги чоплим, самото чоплене на български, всъщност не съществува. Пипас, слънчогледови семки, моите са салядас, осолени, и си ги взимам от френските магазини, но съответно от отдела, където се продават международни храни. Споделете, вие консумирате ли слънчогледови семки? Тези от вас, които сте в страна, където не се ядат, липсват ли ви изобщо? И общо взето, с това кратко видео исках да ви кажа как е на испански слънчогледови семки las pipas.